Здравейте хора! Днес ще ви покажа какви животни имаме. Помните ли, когато ви показах тия кокошки, какви бяха мънички? Мънички пораснаха тези кочове. Някои петлиги вече ги няма, защото ги заколихме. Ще останат само два. Ето червения ще махаме. Ето този глава бер се казва. Ето този се казва красавица. Ще остават. Аде, моите момичета и са. Малките, тия мъничките ги преместихме тук. Станаха 4. Защото една лисица и два и по беха 12. От 12 станаха 4. Така, отиваме навътре. Айде. Така. Имаме ново животно. Зайка. Имахме две нови животни. Зайка е в друга къща. Ще ни го дадат. Трябва да го заплодат. Така. Имаме си малки бебета, пипита. Имаме пуяк. Пуяци. Пуяк. 3 женски пуяка, къде ще станат бели. Те не могат да се завърнат. Те са много садълки, има и малки. Едно като тигърче ме е пораснало и се казва тигърчо. Я, кажи ми! Облаче ли бял? Това са новото животно. Господин зайка. Вижте шанта ви! Тук направихме голямо разместване. Там нататък. Сега да затвориме. Тук ще гледате това. Да затворя. Че някакви облаче ли бяло. Вижте. Какво е дълго, аз го пускам на дълго, ама близко. Така. Ако там е зловещата част, но ще отидеме. Хайде. Там е малко тъмно, има много работи, трябва да се внимава. Трябва да прескачам. Това е тук тъмно. Ето. Пусна ме фенерче. Мушички, ето. Да. Ето го е на тъмно. Се едно, че съм къде. Пак светкам, вижте какво. Тук понекога нека да си скръцат някои неща. Някои неща. Шише от лима лава. Я забелязахте ли го? Лима лава. Тук седи. Ето. Моя телефон. Това ми е новия телефон. Samsung. Разговаряме. Петицата. Мамо има седмица. Кажи ми, облаче ли бяло. Тук се станаха големи промени. Ремонти правихме. Много работи. Гледай го патос. Лава бер! Ето го. Това той. Хапва. Какво ядеш, ма? Имаме котенца. Коте, ако го намериш, ще ви го покажем. Това е красавчо. Красавчо! Красавец! Люлюлю! Ту и лавабер. Котка! Котето! Ето от котето! Снима котката! Чул съм някакво мялка, не тя била и тами. Така. Мале, колко далече. Вижте. Тук ще дойдем. Колко далече, ама като го пусна тук, става близко. Продължаваме напред.
Това е кота е мялка. Това е някакво шушумиго. Мяу! Хоп, люлката ще е тук. Къде е басейна? Няма го. Имаше едно басейнче. Тук го няма вече басейна. Така, я кажем. Като така. Добре, айде.